Здрасти! Хей! Забавлява ли се? Каза ли на някого нашата тайна? Добро момче. Намериха колата на госпожа Нолан тази сутрин. Искахме да я откраднат, защото ако беше открадната, щеше да има нечи отпечатъци вътре. Всичко е наред. Стига да не си свалял ръкавиците, никой няма да разбере, че си бил там. Исках тялото й да бъде завлечено и изядено от някое диво животно, но с моя късмет това не стана. Няма нищо. Мама има план да заминем далече от тук. Искаш да кажеш, че ще се местим? Не искам да се местя. Не се тревожи. Всичко съм уредила. Няма да се местя. Ерик. Оставам тук. И това е окончателно. Не оставаш. Няма да се местя. Здрасти! Хей! Забавлява ли се? Каза ли на някого нашата тайна? Добро момче. Намериха колата на госпожа Нолан тази сутрин. Искахме да я откраднат, защото ако беше открадната, щеше да има нечи отпечатъци вътре. Всичко е наред. Стига да не си свалял ръкавиците, никой няма да разбере, че си бил там. Исках тялото й да бъде завлечено и изядено от някое диво животно, но с моя късмет това не стана. Няма нищо. Мама има план да заминем далече от тук. Искаш да кажеш, че ще се местим? Не искам да се местя. Не се тревожи. Всичко съм уредила. Няма да се местя. Ерик. Оставам тук. И това е окончателно. Не оставаш. Няма да се местя. Здрасти! Хей! Забавлява ли се? Каза ли на някого нашата тайна? Добро момче. Намериха колата на госпожа Нолан тази сутрин. Искахме да я откраднат, защото ако беше открадната, щеше да има нечи отпечатъци вътре. Всичко е наред. Стига да не си свалял ръкавиците, никой няма да разбере, че си бил там. Исках тялото й да бъде завлечено и изядено от някое диво животно, но с моя късмет това не стана. Няма нищо. Мама има план да заминем далече от тук. Искаш да кажеш, че ще се местим? Не искам да се местя. Не се тревожи. Всичко съм уредила. Няма да се местя. Ерик. Оставам тук. И това е окончателно. Не оставаш. Няма да се местя.